Тан-тан, таран-таран, тан-тан, таран-таран, тан-тан, тан-таран-тан, таран-таран. Бебе. Ще ми зад... Аха. Ти си една малка, само да те пипна, май. Ще те затворя тук за 5 века. Чули. Добре. Първото е да й дадете храна. Холи. Който и тъпо име Холи, бе. То по-тъпо име да ти измисля не може ли? Както и да е. Добре, както и да е. Само едно и също повтарям. Тъпа работа. Единият ми син влезе... чакай, това май е дъщерята. Добре, тук се прати купон, нали знаете, че това е моята стайчка, така че няма... Ти си една тъпа зубърка. Ще ходиш в училище в колеж. Ще отидеш в колеж, чуля. Не ма гледай с тези очила. Къде е сестра ти? Мъжката рана, къде е? Мъжката рана... Опа, извиняй. Мъжката рана... Мъжка рана. Тоест, мъж в катрана. Добре, чакай бе, къде бягаш? Пико. Инвентори. Имаш кирка. За котията си кирка, но не трябва повече. Яш там. Ти имаш някаква храна. Има сицка, коли няма просто. Имаш катрана. Влиза в катрана. Чорс. Фишинг, вот хътник, метод кил. I'm the bacon boss, oh yeah. Hey, that's your message. Мисля, че другите ми деца са изчезнали. Ти каква си, ма? Тази ще ми е другата жена. Не съм ради за малко скъпа. Така. Дай цунка. Лигава. Ви приказваме, дай да направим къщата, и... Така, искам да взема повече място. По-малко място искам да взема, защото не стават място за къщ, за стаите, пък не ми се разширява тук да правя някакви... И сега, за да е по-неудобно, ще го разруша. Мъжката рана влиза в катрана. Шакаракачка, чекерекечке, шатарете. I'm the boss. Ама съм без чорапи. Сега. Объркаха майче. Ето. Така. Тук мога да забързам кадра. Сега, значи...
Не, чакай. Сега. Само ето тук правим така. На другите места. Ето така. И така го ставаме. Сега тук едно прозорче. Тук така. И... Не прозорче. Тук. Добре, направихме го. Сега. И така, до тук ще се стига. Тук ще се стига... Така ще се стига до втория етаж, бе. Какви ги дръгам. Гъс. Сега. Ще отида да потърся някъде сент и се връщам. Така, тук сме. Сложих сент да се пече. 48. И имам един стак 48 глас пейна и така имам още 14 глас. Като се замисля и глас ще ми трябва. Водих малко битки с скелети и такива неща. Опитах се да взема диск от скелетите. Нали знаете, че скелет като би крипър с стрелите си се получават гъска. Не съм си... се получават мюзик диск, но аз съм дупе и съм си забравил кобълство. Сега няма да говоря, аз ще забързам кадъра за втори път. Почваме. Аз даже не знам как се забърза кадър, но ще разберем.
това беше, хора. Надявам се да ви е харесал епизода. Довиждане.